И тази събота правим коментар на събитията в шоуто, за което всички говорят, Ергенът. На гости днес са ни три от отпадналите момичета, Виктория Тасева, Карина Ленкова и Ния Косара Георгиева. Здравейте, момичета, и добре дошли. Здравейте. Здравей. Как се чувствате вече на свобода в България? Добре. Чудесно се чувстваме. Тази изолация там много зле ни повлия, така че сега ми зле, нали? На мен ми повлия много добре. Добре, значи ще си говорим по-отделно коя на как е повлияла. На мен лично много зле ми повлия. Беше ми много трудно там. Защото нямаше семейството ми, нямам близки хора, нямаш нищо там. И е трудно, много е трудно. Особено когато има някакви по-тежки моменти и така нататък. Скандали. Скандалите, не ги коментираме. Те са много повече от това, което е показано. Така ли? Още по-зле е било. Да, много по-зле беше. Карина, ти казваш, че се чувствала добре? Да, аз исках нещо ново, нещо различно, да срещна нови хора и момичетата се надявах да са готини, да си направя и нови приятелки, така че за мен беше изключително приятно. Наистина. И за това влезе, за емоцията, за нови преживявания. Да, това беше причината да се запишеш, така ли? Да. Сега не съжаляваш. Не съжалявам. Има ли някой от вас, всъщност, която съжалява, че участвала в това предаване? Особено сега, след като гледате всички шеги в Фейсбук, в Инстаграм, всички мемета, които непрекъснато излизат всеки ден. Тези шеги дразнят ли ви и карат ли ви да съжалявате, че сте участвали в това шоу? Аз лично много се смея на всичките мемета, които има. На мен ми е много приятно. Аз знам, че съм се държала малко по-странно, отколкото по принцип, но не знам. Какво значи по-странно? По-странно. Аз не говорих много с момичетата, извън камера и пред камера и така нататък. Имах чувство, че по едно време бях забравила как се говори, как се разговаря нормално с човек. Но да, аз все пак съм 21 година и нормално да ми повлияе такова нещо. За мен това е едно от най-тежките изпитания. Не намираше език с останалите момичета? Или... Не, намирах просто. В къщата се случваха много интриги. И искаш да стоиш далеч от тях, така ли? Зрителите са те възприели като по-тиха и като по... Точно така. Исках да си пазя малко личен живот, личен, нали? А пък се случва... Няма личен живот, пуснеш ли сте по телевизията? Като застанеш да те гледа цяла България, вече какво има да пазиш? Няма. Аз си го запазих. Успях. Минали връзки, за семейството ми, за приятелите ми не се коментират неща. Така че коментира се само моето поведение, така че мисля, че това поне е като успях да си го направя така, както исках. Вики, ти също беше възприята от зрителите като една от най-тихите дами, една от най-скромните дами в това предаване. Такава ли си наистина в живота? Притесняваш ли се там? Аз се притеснявам пред нови хора, но пред мои близки, приятели, роднини. Изобщо не съм това, което бях там. Защо реши да се запишеш? Като знаеш, че отиваш в непозната среда, където вероятно ще се притесняваш. Исках да преборя и този страх, и за приключение, защото съм гледала и други реалитите такива. И затова хареса ми. Успяхте ли да се влюбите в крайна сметка в Виктор? Някой от вас беше ли влюбена? За влюбване не. Това е много силно, много бързо, да. Няма как. И то влюбването бързо става. Така е, но... Мъж и вече си влюбена. Аз лично след моята среща го почувствах много по-близък, наистина, но влюбване бях далеч там. На мен ми трябва много повече време, някакси. Да го опознаеш? Да. Всъщност сега имате ли си гаджета в момента, защото някои са вече изгодени след шоуто, докато ни гостува Габи ни каза, че вече е изгодена, така че някоя от вас да се е изгодила също така, между другото? Не. Не. А имате ли си приятели? Не си спомням. Да. Вики, ти да? Да. От колко време вече? Това е човек, с когото си се запознава след шоуто или се познавахте от преди това и сега се случиха нещата? И преди се познавахме, но сега да се случиха нещата. И как се случиха? Той те покани на среща и... Да. Беше много хубаво. Как премина първата ви среща? Във возене. Нямаше нищо така чак романтично като при Виктор. Тоест какво се занимава? Какъв човек е? Не искам да коментирам такива неща, честно казано. За него и така нататък. А защо се влюби в него? Какви качества в него те привлякоха? Той е много мил.
също. Грижовен, много лоялен. И това много ми харесва. Приятелство успяхте ли да създадете вътре в шоуто? Възможни ли са изобщо приятелства в подобен тип предаване? Ами аз бих казала да. Да? От моя страна, да. С кого се сближи най-много? С Ния, с Вики, Марта, Деница, Люси. Ти с много хора. Да. И всички можеш да ги наречеш смело приятелки. Някои повече, други по-малко, да. Приятелството е много тежка дума, по принцип. Добре, като напускате шоуто, момичето като напуска шоуто и другите момичета, когато са така останали отзад и ви казват, обичаме те, ще ни липсваш и плачат. Вие наистина вярвате ли, че тези момичета, които остават в шоуто, са искрени? И че наистина ви обичат и че наистина казват, ще ни липсваш? Тогава за този... Вие се състезавате помежду си. Да, искрени са за тогава са били, защото емоция в тази съща вечер ти си тръгваш през това време, другите са чакали също роза като теб и те са под напрежение, има еуфория, пък и ние сме затворени и малко или много сме близки. Аз, например, никога не съм го усещала като състезание, даже Деница, примерно тя много го харесва. И аз бях доста близка с Деница вътре в къщата. Тя ми помагаше за доста неща. И се чудех, добре, сега, нали, аз как ще бъда близка с този човек, като моя приятелка го харесва. И те малко много стоях аз на разстояние. Предпочитах на тях да им дам повече време с него, примерно. Не знам, странно е. Аз не го усещах като състезание. Другите, може би, го усещаха повече. Даже, всъщност, аз съм изненадана колко много се състезават помежду си. Нещо, което аз не съм забелязала там. Представя, съм била някъде другаде, в друг свят. Аз това им го обяснях постоянно, че не съм тук. Вики, ти с кого успя да се сближиш? Близка ли си ти с Александра? Защото всички казват, че Александра е много конфликтна и непрекъснато това момиче... Ами аз не мога да кажа, че съм близка с някоя, много близка. Твоите впечатления... Но аз харесвам Алекс, да. Харесвам. И не смяташ, че тя е конфликтна? Ами честно казано, вътре, когато бяхме, всичко беше под напрежение и така нататък. И аз я смятах за конфликтна личност, но докато го гледам в момента, реших, че може би е добър човек и си дадохме шанс. Но просто аз не общувам почти с никой от предаването, така че... Вашето мнение за Александра? Ами аз мога да кажа, аз спях с нея и с Блага в една стая и имах много контакти с нея. Още в началото сме си разговаряли и за мен беше... приятен човек, с който може да си говориш всякакви неща. Тя не е, да кажем, лоша по принцип като човек, но просто там няма как. Много жени... Неизбежно е по някое просто, време да се скарате. Да, неизбежно. И така излиза, че... се караха с нея повече, отколкото трябва. Ния си мълчи, нищо не казва. Как да разбираме това мълчание? На мен ми е писнало да говорим за Александра. Цяла България говори за Александра. Аз... Какво да кажа? Нашите отношения с нея преминаха през доста етапи там. Преминаха през доста етапи извън къщата, но ще се въздържа да ги коментирам по-отделно тези етапи. Били сме близки, били сме изкарани и там, и навън, и така. Много от зрителите ви нападнаха заради теста с въпросите по история, география, литература. Някой от вас всъщност присъства ли на този тест? Аз бях на среща тогава. Ти беше на среща тогава, ти си го пропуснала. Ти беше ли на тест? Само аз. Какво се случи всъщност тогава? Напрежението ли оказа някакво влияние или... Ами, не знам как ще ме разберат зрителите, но аз 6 месеца се притеснявах за този тест и очевидно изолацията... А вие сте знали, че ще има такъв тест в някакъв момент, така ли? Не, че ще го излъчат... Не. Разбрах. Аз се подготвих
преди да замина за това предаване, единственото нещо, за което се подготвих, беше такива въпроси от обща култура. Но се надявам наистина хората да ни разберат, че докато си под изолация толкова дълго време, като спиш по 3-4 часа, като се случват нон-стоп различни неща, там времето е съвсем различно, отколкото в нормалния живот. Нали? Там времето лети. Днеска, примерно, си се изпокарал жестоко с някоя, утре сте първи приятелки. По някакъв начин се развиват събитията толкова бързо, че в един момент да ти дадат едни въпроси и да трябва да отговориш в рамките на 5 секунди, след като си бил в изолация, спиш по 3 часа, е малко, нали, абсурдно, независимо колко са лесни въпросите. Отделно ние имахме едно условие за тази игра, че задължително трябва да напишеме нещо на дъската, независимо дали ще тъпоти или не. И аз първоначално го взех много на сериозно, това беше причината да напиша черни връх. Написах просто един най-висок връх. Знам, че е на Витуш, нали, не е на Стара планина. И знам, че Ботев е на Стара планина, но просто в този момент б-б-б-б-б и седиш с бялата дъска и после като я обърнеш бяла, ми напиши нещо. А пък ако препишеш, примерно, верния отговор, тъпо е, нали? Смисъл... Разбирам, да, със сигурност и напрежението, и камерите, всичко това си оказва. Да, и аз се извиних тогава на майка си, като давах синхрон. После, първото нещо, което им споделих за този формат, за което смятах, че най-много съм се изложила, беше точно тази игра. На мен наистина ми беше много болно за тази игра. И това ми е гадна тема и повече не искам да говоря. Има ли лоша реклама? Според теб? В крайна сметка, на мен това не ми е приятно, защото, примерно, моята майка е изключително интелигентен човек, изключително начетена, винаги е била отличник, аз също съм била отличничка. И тези въпроси от... Тогава просто егото ми беше много накърнено. Аз не гледах другите момичета какво отговарях, аз се ядосах на себе си. Да. И до ден днешен съм ядосана, но това е положение. Минало вече, не можеш да го върнеш. Добре, момичета, последен въпрос. Чувствате ли се вече звезди? Аз не. Ох, и аз не. Аз съм много земен човек. По-различно, така, че... да. Над нещата съм. Добре, успех ви пожелавам в всичко, в което се захванете, в любовта най-вече, защото всички я търсите, Вики вече я е намерила. Така че да сте влюбени, да сте обичани и да ви е хубав. Благодаря ви, че бяхте на гости.